готово млякото и сега почваме вицовете. Дядо ми беше овчар и от него имам и тази страст към киселото мляко, изобщо преработката на мляко във всякакви форми. И затова ще ви разкажа две истории от неговия опит с мляко и с кисело мляко. В нашето село имало глуповат човек, който минавал покрай кошарата и дедо ми му подарил един буркан кисело мляко, пресно сквасено, и той взел буркана и почнал да тича надолу към селото. А живеел в друга посока и дедо ми: ей, къде побегна бе? Бе, ти не живееш натам е твоята къща. А човека казал: отивам да скваса госта, реката. И дедо ми рекал: бе, ти луд ли си, ти не можеш да я сквасиш, това не е, нали, така се не кваси. Ами ако са скваси, ще има да едат всичките ора. И така човека се опитал да скваси госта. Другата случка е с ромско семейство, минавали с каруцата и помолили за мляко да си нахранат децата, но като било такава жега като сега в България, те я накарали да свари млекото, че не били сигурни дали е свестно и дали децата няма нещо да получат натравение или разстройство, и тя запалила набързо огъня, а те са опитни в паленето на огън, и сварила млекото, обаче при излизане, като се взело да се надига, тя затворила капака и почнала да повтаря: пълни, пълни да има за чаветата, пълни, Боже, да има за дечицата. Обаче млекото се е изкипело и циганката почнала, ромката почнала да плаче, и те й дали отново млеко, но и казали: повече не са моли на Бог, ами наблюдавай, млеко не се вари с затворен капак. Така и аз ви съветвам, бъдете внимателни, че после трябва вие да чистите печката. Благодаря ви, че ме гледате. Абонирайте се за канала. Вие ме стимулирате да правя нови видеа. Бъдете здрави и до нови срещи!